да си паметен, да си много чел за история на Македония и така нататък. Снимай това отдолу, надписа. Ще го снимам. Македония е велика тема, но ние, лошо македонците... Значи, викат така. Защо вика Гоце Делчев? Казва, какво да правим, като сме си българи. Ами аз ще кажа за какво го казал. Все едно аз да кажа, сега какво да правим, като сме си цигани. Той в такъв смисъл го е казал. Какво да правим, като сме си българи? Ами, ти знаеш ли, Тихо? Кое е важно, това че човек кажал, че този, що се бори за присъединяване към България, точно това ще ти кажа. Гърция, той може да бъде добър българин, добър грек и добър сърбин, но не и добър македонец. Това така. е най-важно. Имаше по телевизията едно предаване на времето, некъв Лютов от Варна, то от Провадия е бил. И приказват за Македония, аз не можах да изтърпа. И съм си написал на едно листче, съм си написал въпросите да му ги задам. И дигам аз телефона, тогава нямаше GSM и с домашния телефон, дигам. Добър ден, добър ден. Викам, искам да задам два въпроса на господин Лютов. Защо, как ще тълкува думата ВМРО, дето тия сега са именува с ВМРО, дали е вътрешна, дали е революционна, дали е македонска, защото така са българи, дали е организация? Викам, и втория ми въпрос е, как ще коментира думите на Гоце Делчев, същите, които ти каза? Нали, който иска присъединяване на Македония към България, Сърбия или Гърция, може да бъде такъв и такъв, но не и добър македонец. И знаеш какво стана? Вече минават на приключване. И влиза тая дават по телевизията, дето поема тия въпроси и му ги дава там лището. А то одеше директно на програма? Директно на живо. И му го носи и вика, още един, вика, добре, последния вика въпрос за това и почна да чете. Как ще така, и втория въпрос, така, не мога да се разбере. Добро, е гениално. Така беше. Не им се слуша сега. Това не иска да слуша. Това не му се смие. Така ми е идвало да дигне телефона и да ги насувам, когато са на живо. Не читко, вика, не се разбира. Когато на живо, не се разбира, вика. Защото не мога да отговори, той няма какво да каже. Какво като сме си цигане? Да кажеш. Не е ли така? Той в такъв смисъл го е казал. Ето е. Ама всеко нещо го използва, бе. Всеко нещо го използва. Аз ти казвам това... И то е истото, кое им вика. Ако сте вие македонци, що не се пишавте македонци? И гърците, и бугарите, и албанците, що не се пишавте македонци? Кой ви брани? Вие си имате и ние сега сакате и македонци да бидете. Обърнали си внимание как се води сега пропагандата тук. Никъде няма да споменават македонци. Значи за тех, където има македонци, са българи. Его сега, албанците признаха македонски. Да, Голо Бърдо там, Преспа. Они сега идат. Тия отидават там и като дават интервюта с уния, те си говорят чист македонски език, като се. Аз съм евтим. Техния евтим. Знам го, бе, познавам го и сега. Бехме заедно на канал 5 ли беше в Скопие? Да. И Димитриус от Егейския отдел на Македония. Дойдо, вика, ние никой не се чувства бугрен, им кажа. Ние сме македонци. Да, ама на неко голю дадат някакъв лев и той вика, ние сме българи. Така. Ами сега търсят българи в Косово, при гораните. Чисто македонци си говорят и не само говорят, това си е от края време. Те не знаят ли при разделянето на Македония на колко части и колко са делата? И сега всеки е варди. Всеки варди. Това дето го е захапал. Така е. Не, сега приказват, където има македонци, където са македонци чувстват, казват траки. Траките. По времето на траките, по времето на това, разбираш? Няма македонци. Македонци го избриша. Не са съществували. Да, няма ги. Та сме живи и здрави, преживеяхме това. Преди да се казва Балкански полуостров, как се е казвал? Македонски полуостров.
Балкански е забранет од Турчинот, од султанот на 27 март 903 година. И со декрет вика, бидејќи името македонски го бунтува народот на востанија и на самочувство, се забранува тој именување и од сега ќе се вика Рум Милет, односно Балкански полуостров. Декрет го имаме ние документот од султанот на 27 март 903. В Турција се пази и черешовото топче, што е на Крушевската република. Се пази. Музеј. Некој го пишеше в това. Македонци има в Непал, в Индија, където ги е женел толкова войници, е женел Александър на времето. И сега имаше един професор в Македония, бе дошъл от Индия. Забравих му името в списание Македония, го пишеше. Даваше с него интервю. Илия Чашуле, мислиш? Илия Чашуле? Не помня, това беше отдавна. Професор... Той язикот го провери тамо и го твърди. Илия Чашуле. Старо-македонски думи... Думи во бурушаскиот язик. Илия Чашуле е тој. Букви, всичко си е запазено там. И тук в Афганистан има, дето е женил войници. Има племена, дето са по-бели, не са такива като арабите, като персийците. Аз съм много дразна. Има тук едно говедо, един колега имам такъв мобилен, дето ми се прави като началник. Аз потреглиха на майна уния ди. Като каже, ще дойдат кай македонците от Индия тук. Вика, ти два пръста чело имаш, викам. Ти си глъм, да викаш ура. Викам, няма занимавай с тия простоти. Викам, защото ще ти избия забита некой. И му казах на началник, викам му, предупреди го то, да не ме занимава на той. Аз много се пала на темата Македония и не им мълча на никой. И му викам, внимавай, викам, ще ти избия забита некой, ме нервираш, викам ми. И той сега знае, че се ядосвам. И аз съм дръпна, махна се и да се е така, щетва си вещика, той дойде така мрътка. Видих се лигари. Нали се викаш, защото на тръта. И му казах на началника, забрани му, предупреди го да се не занимава с мене и ще станем на топка некой ден. Ще си изкъсаме копчета и като такова. Това отдолу, гледаш ли го? Македонката с байрако из пушката. Там Македония трите върха. Съм се играл некогаш. Не, знаеш, че тук мама се е хубава. Разстрелила е си легнала ли? Здраво. Здрасти. Ма тя заспала ли е? Да. Значи ова е чешно. Значи со камен работиш. Това е мрамор. Съм го лепил. Иначе и скулптури права. Ама сега не. Сега повече с резба се занимавам. И това сега с бунарот е наше. С ова постройка, ова са гаражи. Той почина, беше... Млад мъж беше, той бе международен шофьор. Гол си бе така? Хубаво ми бе. Бат Стояне, гледай каква рамница. Се, какво... Па убавате и викам та... Църна земя. Глина такова. Та от реките насип от времето. Ние обувките ги да останат. Много хубаво е, да. Има едно ленче на братовчет в Садово, керката му. Тя в Кипър живее дълги години. И викам, Ленче, къде бе с тягаш сега да ходиш? Я, вика, майка ще накара в Садово, вика, на тия садовски тупаци, да копаме, вика. Има парно и от парното има таки цевки тук. Имам и аз таква кутия долу. Видя ли го? Точки леги погодих аз и моята жена. Се вижда? Това се вижда, да. Ако се добойде, не е добро. Що се гледа?
Това, ако си изработиш вака, е вековно. За първ път трябва да почне тук. Не е 100% перфектно, по лека. Ще трябва да прочете цялата. Не дека, точно така, трябва да видя, ама он го снима тая книга, моята книга, даже документи ще оди. Ама ти сега каква книга пишеш? Аз съм написан преди 3 години. Повест за една македонка, за жената, обаче описвам всичките обиколки. Из България, из Македония, Успиренска, всека. И сега толкова материали има от нея. Тая моята книга, що му е трябвало всичко си изземал. Ама няма нищо, добре. Ама викаш подробно не напишене на работа, не? Ама тия всичките неща, които аз повечето ги знам, олио за оливия и за оцет. Браво! А има тук некде масленки оливи? Има овде сега, кога поминахме кай него. Не плантажи. Не, чубеч що има. Дойран са били Плевенския полк с подкомандването на Владимир Вазов, генерал Вазов. Тогава са били с англичани и гърци и са отстоявали и единствено на този генерал на Вазов, когато са го поканали в Лондон, са му отдавали чест на генерала англичаните. Ето идва, вика, генерал Вазов, героя на Дойран. И така. Потекло що е той? Вазов, фамилията Вазов, те са от Сопот, град Сопот, но са преселници, потомци са на македонци. Доколкото я знам. Колко е истина, вистина, не знам. От Дегейска Македония? Не знам от дека. Но знам дека са македонци. По потекло. Иван Вазов, народният писател, поет, който е бил. А знаеме, Иван Вазов е македонец, го знаеме ние това, да. Да, значи това е... Те са 4-5 братя Вазов. Да. И все генерали, Кирил, мисля, че беше единият, този генерал Вазов, Владимир Вазов. И после вече изпадат в немилост, мислям, дека после освобождението. Това ви е пътя за Русе? Ви благодариме да сте живи и здрави. Да ни дойдете Непременно. Скопи, в Струмица на гостопримство. Ако да сте ми живи и здрави, хвала на гостопримство. Супер. Айде. Ще се запознахме. Живи и здрави, да носа среща. Нашата сиромашна Македония. Айде. Няма да ревеш. Да дойдеш да Да бидеш здрав. Ще се запознаем с семейството ти, много ще се радвам. Или в Германия. Да сте ми живи и здрави. Така. Айде, убай. Да ни дойдете в Скопие и вие. Здраве и живот за семейството, за всички. Амин. Айде, го извинявате. Айде, Гоцка, да сте ми живи и здрави. Тук е да ви е жива здрава магистрала. целата. Само до бяла, като стигнеш вече, той самоючно Много, обясни. позволете да изкажа нашата най-искрена, дълбока благодарност за приятния, много И ние се неочакван, радваме много, може че би, се запознахме и че се не като видяхме много. македонци, очаквана от Много ни е македонци драго, са много. винаги Аз най-добрите сърца. дано да се видиме пак. Ако ти се видиме всички за Господа. македонци. Здраве и живот за всички, Амин, само да амин. имаш. Македонците са най-добри косте от чуждина. От чужда държава, на своята държава. Айде, те се оправи. Така. Всички македонци много здраве и борбеност. Ако, Да благодаря. не се предават. Амин. Това е. Со Господ напред. Тука сме си. Дано нещо да постигнем. Да има мир и хората да са умни и да осъзнат, че само любовта може между хората и добрината могат да спасат Така е, света и децата така е. ни да живеят добре и Амин, добре. така е. В мир и в разбирателство и всичко да бъде Така хубаво. е, да сте живи и Само здрави. това е. Да сте живи и здрави. Да, Уба и да. деца. Само мир да има. Кой ли Здраве. свършва идеята да се това е Македония. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македония. Нема жалање за Македонија, мора Айде, да деца. пееш. Живи сме, здрави сме, тука сме македонци Живи, здрави сме во туѓа земја. и бугари да се Соседјани сакаме сите. Не сме тука за да се тепаме, сигурно. Така, така. Што тоа по-добро. Добрите хора навсекъде Така е. са Амин. хора. Така е.
Това е. Всички Човека, сме исти. когато Деца истински винаги е човек. на Господ. Няма Господ, значение така е. какъв е. Амен. Сите Така сме е. от кръв, сите сме... Амен, така е. Да, и така Това е е. най-важно. Абе да созрят политичарите да остават, да отворят граници да живее на човек. Това е най-важно. Песни, ора, дружби, тоа е културата. Това е живота, да. Не да негираш ти, не си, јас сум кој сум. Врска Не, нема не, тоа, не, тоа не, нема не. врска. Всички Сите сме сме хора. хора. Господ не создал такви, вакви, треба да се дружиме. Да се отворат граници да даде Господ на целиот полуостров, на Македонскиот. Да, И но- Грција да отвори, и Бугарија да отвори, Албанија да не прават проблеми. Всички. Сите сме... Ајде, ајде со Господ, нај поздрав да сте ни живи и здрави и благодарим уште еднашка на се. Ете така, Не ајде. бързайте, А, лекичко. полека. Карайте леко, кога стигнете, обади се. Ќе ви се јавиме.